Здравейте, дами! С днешното видео ще се опитам да ви убедя защо е важно да се теглим всеки ден. И ако мразите кантара и не искате да се качвате на него всеки ден, то останете до края, за да разберете и моята гледна точка и защо според мен всъщност е важно да се теглим всеки ден. Има три начина, по които дамите се теглят. Вариант 1, по-скоро изобщо не се теглят. Вариант 2 е теглят се, но не се теглят редовно. И вариант 3 е, че се теглят редовно, но не разчитат правилно информацията, която кантарът им дава. И бих казал, че последният вариант е често срещан при дамите, с които тепърва започваме работа, защото ние изискваме от всяка една от дамите. Бих казал, че има изключение, но няма да влизам в детайли в това видео, но обикновено искаме жените, които желаят нашата помощ, да се теглят всеки ден. И ние им помагаме с разчитането на тези числа. Знаем, че при вас, дамите, менструалният цикъл оказва доста голямо влияние върху теглото, но и много други неща. Направили сме видео по темата от какво е съставено нашето тегло. Някъде тук ще излезе линк, като със сигурност за напред ще има още доста видеа за теглото и кантара, понеже виждаме, че това е тема, която бих казал, докато хората искат да свалят килограми, ще бъде актуална и ще има нещо неясно по нея. Та към този трети вариант, а именно да се теглим, да не разчитаме правилно информацията, ето може някой човек да ви помогне. Но нека да разгледаме другите два варианта. По-често това, което се случва е, че дамите не се теглят редовно или нещо, което искам да подчертаем с това видео, е, че изобщо не се теглят. Къде според мен е проблема в това изобщо да не се тегли някоя жена? Значи през последната една година всички знаем, че на голяма част от хората много им се промени начина на живот. Водят доста по-заседнал начин на живот, голяма част от дамите, с които работим, работят от вкъщи, активността е много по-малка, по-застояли, пред компютъра и така нататък. Друго нещо, което дамите са ми споделяли в такава ситуация е, че понеже работят от вкъщи, работят си с по-широки дрехи и ако нямаме отчетност, ако нямаме нещо, което да ни покаже в каква посока се движим, то така е много по-лесно да се затворим очите за реалността и така да се каже неусетно, дума, която дамите доста често споделят, неусетно качих 10-20 кг, които знаем, че не се качват неусетно. По-скоро се качват неусетно, когато не сме усетили и не сме се подготвили с начин, чрез който да проследяваме нашето тегло или външен вид. Голяма част от дамите споделят, че минават и по-бързо покрай огледалото, широките дрехи също спомагат за заблудата и липсата на кантар само допринася към този проблем. Дамите, които следят тези видеа, знаят, че със сигурност според нас усилията са много по-важни за вашите резултати. Това, което ние не искаме да се получава е жената да е фокусирана и да има емоционална връзка с кантара. Но като оставим това на страна и имаме правилна нагласа и възприятие за кантара, че е инструмент, който да ни помогне да постигнем своите цели, вярвам, че може да бъде използван редовно с правилната нагласа и това да ви помогне. Друг проблем, който искам да адресирам с това видео за дамите, които изобщо не се теглят, е следното. Поне няколко пъти се е случвало жена, която желая да започне работа с нас, когато я попитам какви килограми е в момента, тя понеже няма кантар, не знае, прави предположение, започваме работа, взима си кантар, понеже това изискваме ние и същевременно пак казвам, много е важно за дамите, които ползват кантара, ние се подсигуряваме каква е тяхната нагласа. Ако нагласата им не е правилна, ако са запознати как трябва да гледат на кантара, но не го гледат по този начин, имаме видео по темата защо трябва да спрете да се теглите, което е противоречиво на това, но има разлика, така да се каже. Та, жената в такава ситуация, която вече е информирана как трябва да гледа на кантара, като си вземе кантар и започне да се тегли, осъзнава, че това нейно предположение е с поне 10-20 дори килограма по-малко. Тоест, когато нямаме кантар вкъщи и не се теглите редовно, то може наистина да изпуснете края, както се казва, и да се събудите неусетно с доста повече килограми. Тоест, не е проблем какво число показва този кантар, нагоре или надолу, а как вие гледате на това число. И забелязваме, че голяма част от дамите, дори да знаят тази информация, им е много трудно да я приемат. Но да кажем, че жената е приела или е решила да работи върху своите възприятия и кантара, то според мен това е
едно от най-добрите неща, които може да направите, да гледате правилно на кантара като инструмент, като приятел, като спътник, като компас, като нещо, което да ви показва посоката. Кантара не е точен със сигурност, това няма изобщо какво да го обсъждаме, но може да ви насочва по пътя към вашите цели. По този начин, с правилната нагласа и възприятие относно кантара, че е инструмент, показва едно число, знаем, че не винаги това число съответства с вашите усилия, може да полагате усилия, всичко да е точно, но числото да стои едно и също или дори да се качва нагоре. Много по-сложно е теглото, число нагоре дебелеем, число надолу сваляме. Видеото за теглото, както споделих по-рано, го има. От какво е съставено нашето тегло, може да го изгледате. Изгледайте го даже със сигурност. Според мен информирането по темата ще ви помогне да промените вашите възприятия и рано или късно да не ви притеснява самото число на кантара. Да вече, когато имате правилните възприятия и се теглите всеки ден и се научите как да анализирате данните и промените във вашето тегло фаза към фаза, месец към месец, то така вие ще може да си постигнете своите цели, да свалите излишните мазнини, да поддържате стегнато и оформено тяло, което огромна част от дамите желаят. Бих казал, че днешното видео е простичко, може би и по-кратичко, но има доста стойност, защото понякога нещата не трябва да са много трудни и сложни. Както казах, според мен е много по-лесно и да бъдете запознати, да знаете къде е проблема, но е много по-трудно да приемете кантара по начина, по който ви споделям, че според мен е добре да му гледате. Така че това беше всичко за днешното видео. Променете възприятията си относно кантара, теглете се след това редовно и се научете как да анализирате правилно информацията, за да си постигате целите. А сега ви оставям с два други видеоклипа от нашия YouTube канал.